Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и съм отново с вас тази вечер в училището за родители на сайта dečko.bg. Най-напред искам да обърна внимание на днешния ден. Това е Международния ден на здравето, 7 април. Честването му започва през 1950 година. По традиция у нас празнуват всички работещи в сферата на здравеопазването. Нека пожелая здраве, спокойствие и успех в мисията на всички специалисти, да продължим да помагаме адекватно на нашите пациенти и продължим с грижите за всички нуждаещи се. Сега към темата тази вечер – остър синуит. Острия синуит се определя като възпаление на лигавичната обвивка на носните ходове и на параназалните синуси, задържащо се за период до 4 седмици. Според консенсуса, изграден от българските ушино-гърлолекари, бе постигнато съгласие, че точното наименование на синуита е риносинуит. Установено бе, че риносинуитът е хетерогенна нозологична единица и нито един причиняващ фактор не може да обясни изцяло патологоанатомичното му представяне, както и клиничното му разнообразие. Риносинуитите в различните си форми представляват едни от най-често срещаните заболявания в медицината и с тях или с осложненията им се сблъскват ежедневно различни видове медицински специалисти – лекарите от спешна медицинска помощ, педиатрите, оториноларинголози, общопрактикуващи лекари, пулмолози, алерголози и дори интернисти и неврохирурзи, когато възникнат тежки осложнения. Според консенсуса, класификацията на заболяването включва остър риносинуит, хроничен риносинуит без носна полипоза, хроничен синуит с носна полипоза. В началото ще кажа няколко думи за развитие на околоносните кухини, защото това е важно. Появата и развитието на различните околоносни кухини започва по време на ембрионалния период и продължава основно до пубертета. Максиларните синуси при раждането имат обем от около половин кубичен сантиметър и продължават да увеличават размера си, като на 7-8 години достигат нивото на пода на носните кухини. Етмоидалните синуси при раждането са само лигавични гънки и започват развитието си обикновено след 5-я месец, оформяйки постепенно лабиринт от няколко костни клетки към 4 годишна възраст. Свеноидалните синуси започват развитието си след раждане. Тогава обемът им е около 2 кубични милиметра, като разширение на носните кухини нагоре и назад. Те не могат да бъдат идентифицирани рентгенологично преди 6-7 годишна възраст. Фронталните синуси се появяват и започват да нарастват от предните едноидални клетки, като на 5-6 годишна възраст достигат нивото на горната орбита. Ясно е на всеки специалист, че носните секрети при децата се дължат не само на възпаление на носната лигавица и на хипертрофия на назофарингиалната тонзила, което е по-популярно като третата сливица, но и на възпаление на околоносните кухини. Изследванията с компютърна томография или скенер, както е известно, показват 64% участие на синусите при хронична гнойна секреция от носа. А ядрено-магнитният резонанс показва синусна патология в 45% при деца без носни оплаквания, при които е правено изследването по друг повод. Показва също и до 80% изменения на синусите при набъбнали носни конхи, както и 100% промени при наличие на гнойна секреция от носа. Трябва да се отбележи, че тези промени са динамични, и при половината от посочените случаи контролния ядрено-магнитен резонанс след 6-8 месеца показва нормализиране на образите, дори и без провеждането на лечение. Развитието на синуит се благоприятства от увеличената продукция на мукус, т.е. секрет, от сгъстяването на този секрет или увреждане понякога на цилиарната активност на епителните клетки, т.е. има промяна в движението на ресничесната повърхност на епитела. Ще ви представя някои от най-важните съвременни особености на острия риносинуит. На първо място, невъзможността на настоящите конвенционални клинични критерии да разграничат прецизно острия бактериален риносинуит от вирусна инфекция на горните дихателни пътища. Това води до прекомерно и неподходящо прилагане на антибактериални средства. Всъщност, острия риносинуит е петата водеща причина за назначаване на антибиотици в първичната здравна мрежа.
На второ място, ограниченията ни в познанието и качеството на доказателствата за избор на начална емпирична антибактериална терапия на острия бактериален синусит поради непрецизни критерии за подбор на пациентите, при които да бъдат приложени тези средства. Промяната в антибактериалната чувствителност на изолираните бактерии от горните дихателни пътища при риносинуита и повишената частота на произвеждащите бета-лактамаза респираторни патогени, по-специално хемофилус инфлуенце, също създават особености при лечението на риносинуит. Не на последно място, влиянието на конюгираните ваксини срещу стрептококус пневмония върху неваксиналните серотипове, причиняващи остър бактериален риносинуит. А всички знаем, че вакцинация срещу стрептококус бе въведена и в нашата страна в задължителния имунизационен календар. Във връзка с разпространението и епидемиологията на риносинуита при децата, има няколко определени факта, които искам да спомена. Риносинуитите намаляват драстично след 6-8 годишна възраст, вероятно поради съзряване на имунната система на децата. Децата в детските колективи, ясли или детски градини страдат значително по-често от тези, които са отглеждани вкъщи. В умерените климатични зони, каквато е и нашата страна, има определено повишаване на частотата на риносинуитите през есенно-зимните месеци. Алергичните процеси, както и зъбните инфекции, също имат отношение към честото боледуване на околоносните кухини и развитието на риносинуит. Децата на родителите пушачи, особено пушещите в къщи, страдат по-често от инфекции на горните дихателни пътища. Кои са причинителите на острия риносинуит? Вирусите са отговорни за 90-98% от случаите на риносинуит, а бактериите в рамките на 2-10%. Честотата на вторична бактериална инфекция по време на вируси на риносинуит е от 0,5-2% при възрастни и почти 5% при децата. Въпреки рядкото изолиране на вируси от носен секрет, само в около 15%, повечето автори наистина са единодушни, че вирусите са отключващия фактор за риносинуита при децата. Най-честите бактериални причинители на острия риносинуит при децата са на първо място стрептококус пневмония в 31% от случаите, на второ място хемофилус инфлуенце в 21% от случаите, както и мураксела катаралис. Анаеробните причинители се срещат много рядко в детската възраст, но могат да се изолират при хронични риносинуити. Най-често това са анаеробни стрептококи, както и бактероидес. Ще ви представя симптомите на риносинуита при децата. Има три основни белега, насочващи към диагноза. Симптомите на остра инфекция на горни дихателни пътища, т.е. секреция от носа, фебрилитет, кашлица по-изразена нощем, главоболие, продължаващи повече от 10 дни. Инфекция на горните дихателни пътища, която протича по-тежко от обикновеното, с високи температури, с обилен гноевиден секрет от носа, отук на клепачите или увредено общо състояние, както и по-силно главоболие. На трето място, инфекция на горните дихателни пътища, която след кратко подобрение се влошава отново, с или без повишена температура. И затова представям главните критерии за поставяне на диагнозата риносинуит. Пуролентна, или както е популярното наименование, гнойна секреция от носа. Назална конгестия или обструкция, т.е. запушване на носа. Отук в областта на лицето, лицева болка, нарушено обоняние, фебрилитет, т.е. повишена температура, по-скоро при острите риносинуити. Имаме и допълнителни критерии за поставяне на диагнозата. Главоболие, болка в ухото, халитоза, това е медицинското наименование на лош дъх от устата, болка в областта на зъбите, кашлица, предимно вечер, фебрилитет, по-ниски температури от 38 за супострото или хронично протичане на синуита. Уморяемост. Диагнозата се поставя, когато са на лице най-малко два главни или един главен и няколко допълнителни критерия. Ще ви представя с какви проценти се изявяват
симптомите при острия риносиноид. При риносиноид имаме от 70 до 100% носна обструкция, т.е. запушване на носа. 70 до 100% дишане през устата. Секреция от нослето или ринорея при 71 до 85% от случаите. Тази секреция е от бистра до гнойна. В 50 до 80% от случаите имаме изява на кашлица. Суха кашлица предимно нощем. 50 до 60% имаме и повишена температура, особено в острия стадий. Главоболие и болка на определени места 29 до 33%. Лош дъх от устата се среща при 30 до 40% от случаите. От 40 до 68% имаме повтарящи се остри отити или сериозен отит, това са възпаления на средното ухо. В по-малка степен имаме главоболие, пълнота, тежест в лицевата област, особено при навеждане на главата, както и отпадналост. При децата са възможни промени в поведението, по-често при хроничното протичане на острия на синоид. Главоболието е много важен симптом и неговата локализация може да насочи лекаря към засягането на определен синус, но това обикновено става при по-големите деца. При по-малките може да се предполага главоболието по някои белези. Държане на главата с ръце, търкане на буските или челцето, удрене на главичката, дърпане на косата, притискане на лицето към родителите или към по-студени повърхности. Ще ми се да обърна внимание и на разграничаването между вирусна и бактериална инфекция и то се базира предимно на клиничните симптоми. Заболяването най-вероятно е причинено от бактерии, ако някой от следните три критерия го има. На първо място, изява с персистиращи признаци или симптоми, характерни за острия синоид, които се задържат повече от 10 дни, без никакви клинични признаци на подобрение от приложеното лечение. Наличие на тежки признаци или симптоми с висока температура над 39 градуса или гноевидна секреция от носа, както и лицева болка с продължителност поне 3-4 последователни дни, особено в началото на заболяването. Влошаващи се признаци или симптоми с новопоявили се фебрилитет, главоболие или увеличена назална секреция след типична вирусна инфекция на горните дихателни пътища, продължила 5-6 дни и с временно настъпило подобрение. Това е тъй нареченото двувълново протичане. Ако само продължителността на клиничните симптоми се използва като критерий за наличие на бактериална инфекция, е много висок рискът за фалшиво положителна диагноза. Тъй като частотата на изолираните бактерии от секрет от синусите, взет при пациенти с давност на симптомите 7 до 10 дни, не е повече от 60%. Как поставяме диагнозата? Искам да подчертая, че децата с остър синоид много по-често се срещат за първи път с общопрактикуващите лекари и педиатрите, отколкото с оториноларинголозите. Специалистите от ушино-нозгърло болести обаче са поставени пред значително предизвикателство, каквото е лечението на рецидивиращите и хроничните риносиноиди. Прегледът на децата е принципно труден, риноскопията също, т.е. поглеждането в нослето. Предната риноскопия е първата стъпка по отношение на диагнозата, но често е недостатъчна. Понякога детето позволява само повдигане на носния връх и най-общо ограничен оглед на носните ходове и предната част на долните конхи. Използването на отоскоп при най-малките деца е алтернативен способ. При риноскопията трябва да се обърне внимание и за възможните деформации на септума, нали, полипоидна мукоза или на полипи. Всички те блокират остеометалния комплекс от деформации или чужди тела, също е важна предпоставка за боледуването на синусите. Ендоскопията с ригиден ендоскоп е по-полезна и по-лесна от флексибилната ендоскопия. При някои деца това обаче е възможно да бъде проведено само с помощта на обща анестезия и обикновено това се прави в ушино-нозгърло клиника. Друг метод от начините за диагноза е микробиологичното изследване. Златният стандарт за диагнозата на бактериален риносиноид е установяването на бактериален растеж на взет секрет от кухината на синусите. По този начин може не само да се постави точната диагноза, както на причинителя, но да се проследи ефекта от лечението.
Това изследване обаче е инвазивно, отнема време и причинява болка на пациентите, поради което не е приложимо във всекидневната клинична практика. Обикновено не се налага такова изследване при деца с остър или хроничен синоид без осложнения. Вземането на секрет и посявката върху среда, за да типизираме причинителя, обикновено правим при тежко протичащо заболяване. При остро заболяване, не повлияващо се от терапията през първите 48-72 часа. При деца с имунна недостатъчност, при наличие на осложнения към окото или вътре в черепа. Използването на образна диагностика за доказване на риносиноита обикновено при изразени оплаквания и клинични симптоми рентгеновата снимка може и да не се направи. Защото при обикновените рентгенографии трябва да имаме предвид следното, че при деца под една година рентгеновите снимки не носят никаква информация. Наличието на течност или ниво в синуса не може да се види почти никога при деца под 5 годишна възраст. Задебеляването на мукозата на синусите до 4 мм, както и наличието на полип или киста, се диференцира много трудно на обикновената рентгенова снимка. Находката на обикновената рентгенография корелира лошо с находката при компютърна томография, което е по-специфичното изследване. А компютърната томография, или така наречения от пациентите скенер, е метод на избор и се налага при липса на резултат от лечение или при съмнение или вече настъпило някакво осложнение на синоид. Образите от това изследване дават детайлна информация за остеоменталния комплекс, целостта на костните структури и тъканната реакция, както и за възможни осложнения. Следващото по-специфично такова образно изследване е ядрено-магнитния резонанс. То се налага да се прави при вътречерепни осложнения. За провеждането на ядрено-магнитен резонанс или на компютърна томография при децата се налага обаче те да бъдат седирани. Какви други допълнителни изследвания може да направим за уточняване на или при развитие на риносиноид? Алергията при хроничния риносиноид не е изяснена, но промените на синусната мукоза са значително повече при деца с алергия. Алергологични изследвания, кожен скарификационен тест и други специфични се препоръчва при деца с хроничен риносиноид и анамнеза за астма, екзема или наличие на няколко симптома, характерни за алергия – кихане, водниста секреция, набъбнала и бледа носна мукоза. При нужда и по преценка на уши-нос-гърло лекарите могат да се правят и други изследвания при някои по-специални общи заболявания или при по-особено протичане на риносиноид. Ще спомена няколко думи за лечението. При остър бактериален риносиноид, емпиричната антибиотична терапия трябва да бъде започната веднага след поставяне на клиничната диагноза. Избора на антибиотик трябва да бъде съобразен с най-честите причинители, нечувствителни на пеницилин, щамове, стрептококус, пневмония или произвеждащи бета-лактамаза бактерии като хемофилус, инфлуенция и мораксела катаралис. Препоръчваната продължителност на антимикробната терапия при възрастни с неосложнен остър бактериален риносиноид е 5 до 7 дни, а при децата, обръщам внимание, 10 до 14 дни. В повечето случаи при децата след 5-я ден с значителното подобряване на общото състояние и тонуса, както и намаляване на симптоматиката, повечето родители спират антибиотичното лечение, което не е правилно. Промивките на носа с физиологичен разтвор или с хипертоничен разтвор на натриев хлорид могат да се прилагат като допълнителна терапия при възрастни, но при децата са с намалена поносимост, особено тези с хипертоничен разтвор. Приложението на интраназални кортикостероиди е от полза, когато като допълнително средство към антибиотиците в емпиричната терапия на острия бактериален риносиноид и при пациенти с анамнеза за алергичен ринит. Нито локалните, нито препаратите за перорално приложение от групата на деконгестантите или антихистамините се препоръчват като допълнително лечение при острия бактериален риносиноид. При влошаване на симптомите след 48 до 72 часа от началното лечение,
При липса на подобрение, въпреки започнатото лечение с антимикробно средство, е необходимо да се прецени дали случаят не е инфекция с резистентни патогени, има ли неинфекциозна етиология на заболяването, има ли структурна аномалия и наличие на други причини за неуспех от терапията, което значи контролен преглед. При болните с съмнение за инфекция на синусите, които не са отговорили на това емпирично антибиотично лечение, удачно вземане на проба за микробиологично изследване чрез директна аспирация, която става чрез пункция или ендоскопия на околоносните кухини, а не чрез назофарингиални тампонни проби, което обикновено се прави. Посявките на назофарингиален секрет не се препоръчат за поставяне на микробиологичната диагноза на острия бактериален риносиноид. Използват се локални кортикостероиди, споменах преди малко. Прилагат се, за да намалят носния секрет и кашлицата, макар не винаги с добър ефект. Локалните препарати са утвърдени при децата, някои вече и над 2 годишна възраст, и са безопасни. Дори и за по-продължителна употреба при хроничните случаи. Приложението на локални кортикостероиди подобрява също и бронхиалния статус при деца с хроничен риносиноид и астма. Локалните деконгестанти, ксило или оксиметазолин в педиатрични концентрации могат да се използват при остри процеси, но за много кратък период, като внимаваме за токсичността им. Те нямат място обаче при лечението на хроничните риносиноиди. Това са така наречените и така познатите на всички капки за нос. Има такива орални деконгестанти, поставени в сиропи. Но те също нямат съществено значение за лечението на хроничните риносиноиди. Промивките на носа с изотонични, т.е. нормалния 0,9% разтвор на натриев хлорид, помагат в значителна степен за отстраняване на секретите и намаляване оттока на лигавицата. За да бъдат по-ефективни обаче, промивките трябва да бъдат на целите носни кухини неколкократно в денонощието. Има и редица съобщения за много добри резултати от продължителни поне месец и нагоре промивки с хипертоничен разтвор, който е различен. Той е 3,5% разтвор на натриев хлорид. Тези проучвания показват значително подобрение на бронхиалната хиперреактивност при астматични деца и хроничен риносиноид от редовните промивки на околоносните кухини. Но хипертоничните разтвори при децата са обикновено дразнещи и те реагират с неприятни усещания. Освен консервативните методи, има и оперативно лечение на риносиноидите при децата. Към оперативно лечение трябва да се пристъпва след провеждане на пълни изследвания за възможните причини за състоянието, както и при изчерпване на възможностите за продължително консервативно лечение. През 1998 година е постигнат международен консенсус по повод на оперативното лечение в детската възраст и е приета и е препоръчана ендоскопска хирургия на носа и синусите. При лечението на острия, както и на хроничния синусит, могат да бъдат от полза и други физиотерапевтични процедури, назначени от лекар-физиотерапевт. Допълнение към терапията напоследък се използват и добиват много широко разпространение алтернативни методи на повлияване на риносиноида, но избора за това е от страна на пациента и обикновено не препоръчвам само тяхното използване, особено ако нямаме поставена точна медицинска диагноза. Заключение. Особено внимание трябва да обръщаме като родители на проблема за пушен или течащ нос при детето ни. Да се консултираме с медицински специалист при продължителна изява на симптомите. Да приложим препоръчаните на терапия, било то антибиотична, и да спазим сроковете за тази терапия, назначена от нашия лекар при поставена диагноза остър риносиноид. Проблемът с лечението на хроничния риносиноид напоследък идва от нарастващия брой деца с хронична ринорея, т.е. секреция от носа, бронхиална астма, алергии и други хронични заболявания, водещи до хроничен риносиноид. От друга страна, факторите на околната среда се обогатяват с нови вредности. Увеличава се много бързо консумацията на антибиотици, като се има предвид също антибиотиците, прилагани при агрокултурите, животновътството, рибовътството. И това определено води до нови резистентни щамове микроорганизми. Липсата на стандартизация и контрол при производството на хранителни продукти също оказва сериозно влияние при храненето на децата, оттам промяна в имунната им система. За съжаление, тези промени са все по
неясни и по-непредсказуеми. От друга страна, усъвършенствената диагностика на заболяването пък ни дава данни за нови заболявания, за причинителите им, както и за по-успешното им лечение. Въпреки всички тези предизвикателства, трябва да се знае, че повечето контролирани изследвания много ясно подчертават тенденцията заболяванията на синусите в детската възраст да оздравяват от само себе си в големия си процент, което вероятно се дължи на съзряването на имунната система с израстването и или при някои деца намаляване на рисковите фактори, както и използването в задължителния имунизационен календар на ваксините с най-често причиняващите риносиноид щамове. Надявам се, ако са възникнали въпроси относно темата тази вечер, да ги зададете на страницата на dečko.bg и нашите сътрудници ще ви отговорят във възможно най-кратки срокове. Бих искал, завършвайки, да пожелая на всички здраве, а на всички работещи в сферата на здравеопазването в днешния празничен ден да продължаваме с грижите и вниманието към нашите пациенти, както и към всички останали, за да подобряваме физическото и психическото им благополучие, независимо от трудностите и проблемите в здравеопазната ни система. Благодаря ви за вниманието, приятна и лека вечер!